Здравейте хора, вижте какво имам. Да. Днес ще отварям един пакет. И да. Какво имаме тук? Имаме разни връзчици. Чакайте. Какво се сещам аз? Мога това да се го сложа на главата, не знам откъде ми е, честно да кажа. Имам и още. Да. И... Така хора, вече сте разбрали историята. Да. И да. Днес ще отваряме този стамбул пакет, който беше доста по-евтин, колкото на морето. Да. И общо взето тук има, виждате. И нека да отваряме. Добре, отворихме пакета. И фигурката ще отворим, ще я вземем последно. Нека да видим стамбул картите. Добре, имаме един такъв common, имаме един rare и един, който е legendary. Да, доволен съм, честно да кажа. А сега е време да вземем и фигурката. 3, 2, 1. Вие я виждате. Не знам, това извънземно ли е? Мисля, че това е извънземното. Майко! Това е извънземното. Това е вратална фигурка. Отива със сигурност в колекцията ми. Само ако може да стои, разбира се. Вижте го колко е яко. Много е яко. Нищо, че е розово. Аз съм леко казано доволен. Да. И от картите ми се паднаха доста добри. Да. Доволен съм. Да. И сега ще ви донеса предишната фигурка. Бам! Ето я предишната фигурка и тя е много готина. Така. Сега ще ги сложим да седят един до друг. Да. Скоро започва учебната година. За жалост. Да. Само, че този беля много трудно. Така, гледайте просто колко трудно. Поставих го. Той е по-висок. И доста добре мисля, че ми изглежда колекцията. Добре. Доста добре мисля, че ми изглежда колекцията от стамбул фигурките. Ако намирам много неща, ще си ги допълня. Надявам се, че това кратко, но готино клипче ви е харесало. Линк за главния ми канал долу в заглавието. Също може да се абонирате, да празнете лайк бутон. Без пари, хора, така само подкрепяте мен. Ако ви харесва това, което правя, просто го направете. Абонирайте се и праснете лайк бутона. Така е единствения начин, по който може да ми помогнете. И да, надявам се клипът да ви е харесал. Абонирайте се, лайковете. Аз бях Орлин Студио, вие бяхте моите зрители. И да, следващия епизод ще бъде с албума.